Здравейте отново! Както ви обещах, да си поговорим или по-скоро да обсъдим това, което предполагам, че няма да ви кажат и няма да ви съобщят за военния инцидент, който стана вчера в района на Керченския проток или пролив, който доведе до създаването, т.е. до обявяването на военно положение в Украйна днес в 16:00 за 60 дни, след което беше променено на 30 дни. Значи, когато се говорим за този инцидент, трябва да се обърне внимание на няколко много важни определящи неща. Можем да разгледаме нещата в подробности, които обаче няма да имат главното значение, но понеже те са любопитни и до някъде отразяват голямата картина, само ще обърна внимание на следното. Първо става дума за три малки, относително незначителни, макар и военни, украински кораба. Военноморската групировка, руската, която е в Азовско море, е толкова голяма, че наличието или отсъствието на тези три малки военни украински кораба нямаше да промени силите по никакъв начин и те не могат да представляват по никакъв начин сериозна заплаха за руската групировка. Въпреки това, те бяха спрени, при това, както виждате, спирането беше записано на видео с таран, в най-добрите, може да се каже, старовремски традиции, когато пиратските и другите там воюващи помежду си кораби, там армади и прочие са се блъскали, за да могат един да победи другия. В резултат на което и двата кораба получиха повреди, имаше ранени хора и част от тези ранени хора, или по-скоро всичките от украинска страна, в момента са задържани. Като говорителя на руската държава, на руския президент Песков, на въпроса те военнопленници ли са, става дума за украинските моряци, не може да даде отговор, защото за да имаш военнопленници трябва да имаш обявена война и трябва да имаш военни действия. Да, това са силови действия, да, тези хора са задържани, арестувани, но няма как да кажеш, че са военнопленници. Това са подробности от значения, които ясно започват да показват. Друго нещо, което наистина трябваше да се обърне внимание, че не знам точно как стои въпроса от гледна точка на международното право и на военноморското там териториално право. Едните казват, че това е било вече в териториалните води на Русия. Не знам, наистина не знам. Не го казвам с ирония. Други казват, че в край на крещата Керченския пролив би трябвало по старите закони да бъде открит за съдове, за товарни съдове, за товарни превози и кораби на двете страни, без ограничение за едната от тях. Давно става дума за три не товарни, военни кораба и са спрени. Една голяма част, фактически, може би даже повече от половината от крайбрежната ивица на Азовско море, след Керченския пролив вътре вече, е украинска. И там те си имат портове, имат си пристанища, имат си градове, т.е. вероятно от гледна точка на международното право и те имат някакви основания да претендират, че руската страна е постъпила неправилно. Аз честно казвам няма да го обсъждам това нещо, защото първо не съм специалист в тази област, второ предполагам, че и вие не сте или огромната част от вас не са. И трето, нещо, което е очевидно в последните няколко десетки години, е, че международното право не струва пукната пара, не струва хартията, на която е напечатано. Не струва и времето за обсъждане. Ако имаш сила, имаш право, ако нямаш сила, никакво право не може да те защити, ако някой друг няма намерение да упражни сила, за да защити теб. А такова нещо, както виждате напоследък, почти не се случва. Значи, какво обаче се вижда с относително невъоръжено око, ако човек се издигне на птичи поглед и започне да мисли? Задаваме си двата извечни римски въпроса, които обикновено винаги водят до правилните отговори. Първият е куло бене, куло продес, кой има полза? И вторият е кой има възможност, в случай, че има полза, кой има силата, инструмента, арсенала, за да направи това, което е направено. Участниците са Русия и Украйна, което е само привидно, защото това, което прави Украйна, не го прави по решение на украинци, не го прави по решение в интерес на украинската държава, а след преврата зимата 2013-2014 година, фактически цялото управление на Украйна е напълно марионетно и напълно мероподчинено, при това
Не просто подчинено на Съединените американски щати, а подчинено на тази част от глобалната наднационална върхушка, която е прието да бъде наричана либерални глобал финансисти, глобални банкстери. Тоест колективната Хилари Родъм Клинтон. Те платиха над 5 милиарда по лично признание на Виктория Нуланд за това, което стана в Украйна. Те си осъществиха, ръководиха Майдана, те мачкаха и натискаха и изнудваха Янукович, докато в крайна сметка не се опитаха даже да го убият, едва успя да избяга. Те дори внасят и монтират във върхушката в качеството на министри на украинската държава хора, които не владеят нито украински, нито руски език, но за сметка на това са американски граждани с необходимия произход, подготовка и с необходимата принадлежност към конкретни структури. Няколко от министрите в Украйна са точно такива, внесени парашутисти. Тоест това, което е направено, произнесено от Петър Порошенко или Петро Порошенко, както западноукраинците настояват да се произнася, не е нищо повече от това, което му е продиктувано той да каже. Защо го твърдя толкова категорично? Никаква пропаганда няма. Тук, ако наистина се замислите, има ли полза Украйна от това нещо? Не, няма. Има ли полза Русия от такива неприятности? Не, и тя няма. Нито икономически, нито политически, нито медийни, нито геополитически. Никаква полза няма. Добре, има ли полза Петър Порошенко в личното му качество? Да обявява военно положение, да предизвика този инцидент? Отговорът отново е отрицателен. Петър Порошенко има огромни и много добре работещи и много изгодни, т.е. носещи му огромни печалби, фабрики в град Липец, който е в Русия. Т.е. той има много добре, сериозно поставен бизнес в Русия. Шоколадовия там барон на шоколадовите изделия с марка Рошен, които може да ги намерите в абсолютно всеки руски магазин, в абсолютно всеки хранителен магазин в Русия. Рошен на Петър Порошенко в Русия, с която те уж 4-5 година едва ли не воюват. Какъв е интерес на Петър Порошенко да обявява военно положение, при положение, че военното положение, прощавайте за 3 пъти тази дума тавтологията, предполага затягане и конфискация на имуществата на тези страни, които са си обявили военно положение един на друг, при което неговия личен бизнес ще пострада много силно, да не говорим за държавния бизнес или държавните интереси на държавата Украйна. От руска страна нещата стоят почти аналогично, защото на украинска територия оперират не само голяма част от руските олигарси, но дори голяма част от руските банки. Тоест там са Алфа банк, там са Сбербанк, там са банките от първата не десятка, от първата петица по размер, по значение, по технологичност и прочее. Русия няма никакъв интерес от това, което става, няма никакъв интерес от това военно положение, нито като Путин, нито като Русия, нито Петър Порошенко, нито Украйна като държава. Допълнителни негативи, и то сериозни, за Русия са още два. Първият е, че това военно положение, без значение дали ще бъде 60 дни, както го обявиха първоначално, а после се поправиха на 30, ще продължи толкова. Путин има насрочена среща с Доналд Джей Тръмп в Буенос Айрес в Аржентина. Този инцидент при подходящото медийно раздухване, при подходящата медийна истерия и там с включването на всичките там сателити, глашата и други подобни, както много добре показаха случаите с Скрипал и прочее, могат да бъдат доведени до състояние, при което Доналд Джей Тръмп просто да не може да се срещне с Путин, защото ще му кажат ти какво отиваш да се срещаш с този, на когото са обявили военно положение, който в момента наказва нещастната, беззащитната, малката, слабата Украйна. Другият въпрос е, че украинската армия в момента е нещо много по-сериозно и много по-боеспособно. Толкова боеспособно, че наистина би могло да заплаши като минимум европейската териториална част на Русия, ако получи тази заповед и ако тръгне да изпълнява. Тя не е тази армия, която беше 2013-2014 година, при която БТР-ите падаха в канавката без да влизат във война, или пък танковете ги спираха с голи ръце, обикновените селени по селата. Това е вече съвършено друга армия. Това е една озлобена армия, която има опит в бойни действия, която е претърпяла маса тренинги и ротации, която е много добре екипирана, като военно-промишления комплекс на Украйна в момента, за разлика от цялата останала Украйна като население, страшно обедняло, военно-промишления комплекс е напомпан с финансови и технологични стероиди, с целеви кредити в доста големи мащаби. Над 20 милиарда беше само един от тия кредити.
и започва да бълва и да подготвя тежка бронетехника, танкове, БТР и всичко останало в количество, което е вече съизмеримо с това, което е на Русия. Това не е случайно, защото когато Съветския съюз беше разпаднат, ще е една спецоперация, за която в момента няма да говорим, Украйна беше най-индустриалната и най-заредена с военно-промишлен комплекс част от целия Съветски съюз. Там имаше най-много складирано произведено оръжие, най-много военно-промишлен комплекс готов да произвежда всякакви видове оръжие, включително и високотехнологично, включително и авиацията. Украинците, Украйна бяха хората, които летяха в космоса по времето на Съветския съюз. Те бяха наистина много високотехнологични. И в момента точно тази част, която е нужна за целите, които са си поставили истинските управляващи Украйна, а именно както току-що казах, това са една част от голямата върхушка на Съединените американски щати, се помпа с военни стероиди, точно така както уж малка, слаба и бедна Грузия по времето на Михаил Саакашвили, 8 август 2008 година, беше напомпана и тръгна да напада Цхинвали, мирно спящите Цхинвали, в първия Олимпийски ден. По време на Олимпиада даже Хитлер не е воювал. Но Михаил Саакашвили нападна мирно спящите Цхинвали в първи Олимпийски ден, докато тогавашният президент на Русия Дмитрий Медведев беше в Пекин, а премиер-министъра Путин понятие си нямаше, че ще му се случи това изпитание за здравина, да го видят колко струва. Днешната Украйна не е за подценяване и в същото време, както ви казах, едното от нещата, които със сигурност може да навреди много силно на Русия, която няма интерес, обяснявам защо няма интерес, е предстоящата среща между Доналд Тръмп и Путин, която е изключително важна и за двете страни. Всъщност за Русия е много по-важна. Но степента на важност няма да я мерим с метри, секунди, килограми и други мерни единици, изключително важна. Следващото, което Русия губи или което става под заплаха с оглед на целият този инцидент е това, че след края на 2018 година, т.е. в началото на 2019 година, Газпром трябва да преподпише договор за транзит на газ през Украйна към България, което пък и нас много живо ни касае. Съответно, ако има военно положение, няма как да бъде подписан този договор и никакви газови контракти няма да се осъществяват. Съответно, ние също няма да получим този газ. Може би за това, или може би и заради това, внезапно в рамките буквално 1-2 часа след обявяването на 60 дни военно положение, то беше съкратено на 30. И аз се надявам, че една значителна част от силите, здравомислещите, не само в Украйна, но и там, където имат правото да ги вземат тия решения за войната и мира, ще съкратят този срок от 30 на една седмица или може би на няколко дни. Какво може действително се очаква от това обявено вече военно положение? Според мен това ще бъде в най-лошия случай военно положение без реална война. Може би ще има военни провокации, може би ще има жертви, защото тези жертви са нужни на либералните глобални банкстери, на колективната Хилари Родън Клинтън, за да може да каже, ето, с тези отцапали с кръв руснаци ли? С този отцапан с кръв Путин ли вие американци и нашия американски президент смята да преговаря за каквото и да е? И ще го крещят достатъчно силно, мощно, така както те умеят и така както те владеят огромната част не само от американските, но и от световните медии. Ще го направят, това е техен ресурс. Те се борят не просто да свалят Доналд Джей Трамп, но и искат смяна на местата, искат стани да седнат. Каква друга, може би, полза във времето би имал Петър Порошенко от обявяването на това военно положение? Не е извънредно, именно военно положение. Петър Порошенко в момента има най-ниския за цялата си досегашна история рейтинг, а именно около 3%. Тоест това са той, семейството му, клановете, свързани с неговия бизнес и може би неговите работници и може би малкото му приятели. 3%. Това наистина трудна работа е да стигнеш до 97% неодобрение в народа и страната, където си се родил и където 2 години си управлявал. Става ясно, че не е невъзможно, но да, ето го. Тоест, в условията на военно положение, предстоящите през март месец избори в Украйна не могат да бъдат проведени, не може да бъде започната кампанията и той получава една малка отсрочка във времето. Кому обаче е нужно
връщайки се на първи от двата класически римски въпроса, Пьотър Порошенко да остане малко по-дълго или колкото се може по-дълго на власт. Ами нужно е на тези, които са го сложили, които са му дали конкретни задачи, които очакват от него да ги изпълнява или поне да не идва някой друг, който ще изпълнява съвсем обратните на нужните задачи. Значи още веднъж напомням, че Пьотър Порошенко беше поставен на този пост, заедно с цялата група около него, в това число и с внесените от Америка министри, от тази част на наднационалната световна върхушка, която се нарича либерални глобални банкстери, т.е. на финансисти. А какво могат да спечелят тези финансисти от това, че той остава на власт? Поставете се за момент само на място на Доналд Джей Трамп, който е представител на изолационистите. Тоест, тук вече става дума първо за идеологическо и концептуално невъзприемане един на друг, за конфликт, при който плановете на едните минават само през унищожението на другите, но става дума и за нещо лично. В Америка обикновено, знаете, имат един термин нищо лично, само бизнес, винаги има и лично. Но в случая е и бизнес и лично. А личното в случай ще е през август 2016 година, когато президентската кампания в Съединените американски щати беше в разгара си, битката беше в най-нажежената си част. Компромата с Манафорт, не знам дали го помните, ако напишете по ключова дума ще го намерите и ще разберете за какво става дума, повтарям през август, беше произведен, раздухан, излъчен именно от киевското ръководство, неизменна главна част от която беше Пьотър Порошенко. Естествено, че не той го измислил, естествено, че не той го е поискал, но тези, които имаха правото да му нареждат какво да прави, как да го направи, чрез кого да го направи и които стояха плътно зад него, бяха именно колективната Хилари Родън Клинтън. Тоест, този компромат с Манафорт тогава, през август 2016 година, срути рейтинга на Доналд Джей Трамп толкова болезнено и жестоко, че дори една голяма част от американските аналитици го бяха отписали напълно. Те решиха, че победата на Клинтън е толкова ясна и безусловна, че няма какво повече да си говорим. Доналд Джей Трамп вече е унищожен. Същия този компромат, въпреки че Доналд Джей Трамп спечели изборите на 6 ноември 2016 година и ги спечели вече окончателно, в известен смисъл сега, на 6 ноември 2018 година, доведе до съдебни дела, които грозят 80 години затвор и за Манафорт, и за Доналд Джей Трамп, независимо, че в момента е президент на Съединените американски щати. Тоест, Доналд Джей Трамп има много сериозни мотиви и основания да ликвидира колкото се може по-бързо и по-безжалостно сегашната либерална, подчинена на Хилари Родън Клинтън, политическа върхушка на Украйна, и въвеждането на това военно положение неизменно създава един невидим щит във времето на екипа на Хилари Родън Клинтън в Украйна. Тоест за времето на това военно положение, ако тръгнеш да смениш и този човек, тогава ще кажат отново, както и до сега крещят гръмко и силно: аха, ти работиш за Русия, защото руснаците чрез тяхните кибертерористи те избраха за президент. Естествено, че не може да го направи. И естествено, че бъде принуден да се отдръпне. Поне за този период. Така че от цялостната тази картина става ясно, че този инцидент не е предизвикан от Русия. Тя няма интерес от това. Още веднъж. Не е предизвикан и от Украйна. Пьотър Порошенко има твърде тънък, твърде уязвим и твърде слаб интерес за това. Току-що го обяснихме какъв е. Фактически единствените, които имат интереси, които имат ресурса да го направят и които имат правото да заповядат на въоръжените сили на Украйна, в това число и на тези 3 корабчета, да отидат там, ясно съзнавайки какво ще се случи и ясно знаейки как ще се развият нещата, са само тази част от глобалната наднационална върхушка, която са либералните глобални банкстери, основен главен представител на който за Европа беше Ангела Меркел, която вече си подаде оставката като шеф на своята партия, и основен главен представител на които за България са ГЕРБ и Бойко Методиев Борисов. ГЕРБ 3, Борисов 3. Така че, какво ни касае нас това ли? Да ви върна отново към средата на поне това изложение. Касае ни живо, защото ако този казус не се разреши в най-близко време
по най-добрия, най-безболезнения, най-тихия начин и Газпром не седна да се разберат с Украйна за продължаването на транзита на газта през Украйна, в това число и към България, малкото остатъчна българска индустриална мощ, малкото останали български индустриални предприятия, които са абсолютно зависими от газта, няма да могат да работят. Тоест това ще е вече окончателният удар в окончателната деиндустриализация на България, при което ще настъпи допълнителна, още по-тежка и ужасна депопулация и обедняване на населението. Ако смятате, че това не ни касае, така не е. Благодаря ви за вниманието. След малко продължаваме за едно допълнително желание още от по-миналото видео, което наистина смятам, че ви го дължа, а именно за успешните модели за нод и деколонизация. Има ли такива? Кога и къде и как са създавани? Имам предвид национално освободително движение. Въоръжавайте се, но не само с оръжие.